Колко време си пред компютъра или в колата всеки ден? Схванат ли си? Стига! Седни и се отпусни. Вземи Космодиск Престиж и защити гърба си. Поставя се много лесно, стои стабилно и прави работния ми ден по-добър. Оставя ми време да мисля повече за работата си. Космодиск Престиж в автомобила е незаменим, в смисъл. Той е като екстра, като климатик. Престиж обединява 3 космодиска, свързани в едно и облечени в микрофиберен кълъв. Просто поставяш Космодиск Престиж на стола и забравяш за него. Космодиск в никакъв случай не е само за възрастни хора и в крайна сметка никой не е застрахован от болки в гърба, кръста, врата. Космодиск Престиж масажира гръбначния стълб и мускулите около него. Така стимулира кръвообращението и облегчава напрежението. Усещам, че тялото ми някак си само търси самия космодиск и се изправя назад в стола. Така стойката ми е много по-изправена и не чувствам никаква умора в гърба си. Най-бързо ще почувстват ефекта професиите, които са ежедневно им се налага да са в автомобил. Това са таксиметрови шофьори, куриери, търговски представители, тираджи. А също и за тези, които работят в офис. По-важно от това да няма болка и да може да си свършиш елементарните задължения в деня, няма по-добро от това. Не чакай болката да дойде. Вземи Космодиск Престиж. Уникален продукт за защита на гърба и кръста. Избери си цвят. Сив, бежов или син. Даваме ти и 30 дни тест период. И това не е всичко. Само сега Престиж е с 50 лева отстъпка.